Здравейте, аз съм Камелия Воче, а това е чай Well Nail Detox. Зная, че за много от вас ще бъде невероятно, но моята тайна се крие в тази малка кутийка. Чай Well Nail Detox е напълно натурален продукт от 4 билки – репей, хвощ, сарсапарила и лимонова трева. Той цялостно детоксикира организма ти, подпомага отслабването, подсилва имунната система, помага при нередовен стомах. Едно пакетче чай Well Nail Detox ти стига за 3 чаши. Направи си пълна кана студен чай само с едно пакетче. Разходи се здравословно в летните жеги. 4 действия в един чай. Well Nail Detox. Детоксикира. За пълно пречистване на организма пий 2-3 чаши дневно в продължение на месец. Действа отслабващо. Блесва форма преди морето. Съчетай диетата с 2-3 чаши дневно за 2 месеца. Откакто сутрините ми започват с Well Nail чайчето, се чувствам много по-добре и имам енергия за всичките неща, които обичам да правя. Не само, но и кожата ми е видимо подобрена и изглежда много по-бляскава от обикновено. Подсилва имунната система. В продължение на 3 месеца 2-3 чаши дневно ти гарантират перфектно здраве. Помага при нередовен стомах. За максимален резултат пий 2-3 чаши дневно. Защо трябва да изберем чай Well Nail Detox, а не друг метод или друг продукт? Това е един изключително достъпен и лесен начин за пречистване и детоксификация на тялото. Той е изцяло натурален продукт, съдържа изключително изцяло само билки. Разхлади лятото и се погрижи за здравето си с чай Well Nail Detox. Поръчай чай Well Nail Detox 4 в 1 сега. Една опаковка, 20 пакетчета за 60 чаши чай. Само за 9,90. Но това не е всичко. Вземи 4 опаковки на цената на 3. 240 чаши чай Well Nail Detox само за 29,70.